Мили първокласници, добре дошли в нашето голямо и слънчево училище. От днес вие вече сте ученици. Да си ученик, това е отговорност. Да ставаш рано, да пишеш домашни, да учиш уроци. Но да си ученик е и радост, игри с приятели, смешки и закачки. Пожелавам ви много здраве, упоритост и търпение. Вашите успехи ще бъдат най-добрата отплата за обичта и грижите на вашите родители. Уважаеми родители, децата са нашата радост в грижи и грижи в радостта, нашата надежда. Нека ги дарим с много обич и внимание, да им помагаме в трудни моменти. Бъдете търпеливи и спокойни. Вярвам, че ще вървим заедно в името на доброто на нашите деца. А сега, приветствие към всички нас ще отправи госпожа Меян Закир, родител на един от нашите първокласници. Уважаеми учители и родители, скъпи ученици, за мен е голяма чест да споделя вълнението си и да поздравя всички с първия учебен ден. Този ден отбелязва нашите надежди и вярата ни в бъдещето на нашите деца. 15 септември ни носи много емоции, гордост, притеснения и спомени. Мили деца, предстои ви дълго пътешествие в света на знанието, в което ще сте рамо до рамо с нови приятели и с добри учители. Предстои да откриете много нови, непознати и интересни неща за света. Бъдете добри, любознателни, смели и вярвайте в своите успехи. Скъпи родители, нека бъдем активни участници в пъстрия училищен живот, възпитавайки у нашите деца положително отношение към знанието и добрите традиции. Уважаеми учители, благодарим за неуморния труд, за усилията и желанието, които влагате всеки ден, за да бъдем ние спокойни и горди родители. Бъдете здрави! На добър час! Днес, най-хубавия ден на месец септември, казваме добре дошли и на всички осмокласници и ги поздравяваме за това, че избраха да продължат образованието си в средно училище Свети Кирил и Методий Завет. Нека песента, изпълнена от Нарин Ясмин, бъде поздрав към тях, а и към всички нас.
А сега много ми е приятно да представя господин Светлин Симеонов, представител на областна администрация град Разград. Здравейте! Един поздравителен адрес от областния управител господин Владимир Димитров за всички учители, деца и родители. Уважаемо училищно ръководство, уважаема госпожо Сейкова, уважаеми учители, скъпи ученици и родители! Поздравяваме с откриването на новата учебна 2023-2024 година. Учението и трудолюбието са основата на просперитета на едно общество. Няма как без образование хората да сбъдват високи мечти. Затова държавата осигурява голям ресурс за провеждане на качествен учебен процес. Грижата за това да сме образовани е на всички нас. Нека тя да продължи да бъде наш приоритет и през следващите години. Скъпи учители, осъзнавам вашата изключителна натовареност и отговорност. Затова с респект ви поздравявам за енергията, усилията и любовта, която влагате във вашата работа и старанието да направите училищата желано и привлекателно място за учениците. На учениците ще кажат да бъдат старателни и упорити в клас, да са активни и смели в мечтите си и да се слушват съветите на учителите и на родителите си. Уважаеми родители, подкрепяйте децата и съдействайте на преподавателите в учебно-възпитателния процес. Пожелавам много сила, увереност и желание за усъвършенстване на всички. Бъдете здрави и удовлетворени от това, което правите. Успешна и ползотворна нова учебна година. Владимир Димитров, областен управител. Няма как да не допълня, че се радвам да съм тук и като човек, който е завършил това училище и като учител, който има няколко години стаж тук. Честит празник на всички! По-различен от предишните е днешният първи учебен ден за учениците от 5-ти клас. Те се разделиха с любимите първи учители и продължават уверено напред с нови учители и устремени към нови успехи. А за своя последен първи учебен ден са готови и 12-класниците. Пожелаваме им учебна година, изпълнена с упорит труд, успехи и положителни емоции. Скъпи колеги, нека си пожелаем много здраве, сили и късмет през новата учебна година. Нека има по-малко напрежение, нека работим спокойно и всеотдайно за училището, в което е най-голямото ни богатство. Нашето бъдеще, нашите деца. Нека взаимно се учим едни от други, вървейки заедно. А сега, нека се насладим